Здравейте, аз съм Мери от Holisticated. Днес времето е страхотно. Не мога да повярвам, че тук има слънце. Наскоро така събрах доста придобивки, нови неща. Реших да ги споделя с вас, преди да съм ги изяла някои от тях. Добре, ще започна от храната. Както вече знаете и така всеки път напомням в моите видеа, се опитвам да премина към веган начин на хранене, по-здравословен. Но аз съм по-различен така веган, защото си позволявам, така да кажа, някои неща, които не се считат за веган. Като това е меда, без който аз не мога да живея, но той не се води веган заради пчелите. И другият продукт, който е от животински произход, млечен произход, тъй като аз не консумирам никакви млечни продукти. Единственият продукт, който все още си позволявам, това е кисело мляко. Но сега открих, че вече можеш да си правиш веган кисело мляко, така че и то скоро ще изчезне. И всъщност ядях киселото мляко само заради бацилите, които са Bulgaricus. Но всъщност ти можеш да вземеш тези бацили и да ги направиш с ядкова закваска и всъщност отново да си ядеш кисело мляко. Така ще започна с храната, тъй като част от нея вече я няма, като например тези бисквитки бяха толкова вкусни. Мисля, че много трудно ще намират всякакви сладки, когато говорим за веган и органик, но всъщност има доста. И тези в крайна сметка, когато погледнах състава, но просто бързах и беше на щанда. Се оказа, че шоколада, т.е. не шоколада, някои от съставките е от butter, т.е. от масло, което е от млечен произход. Но вече ги бях изяла. Органик, но не са точно веган. Както и да е. Следващия продукт е любимите ми чия семена. Обожавам чия семена. Това са ми любимите десерти. Общо взето всичко сладко и така нататък си ги правя с чия. Тези са веган, рау. Промоцията беше, че са за 2,99 паунда за 340 грама, което е много добре, тъй като цената на чията тук е доста скъпа. Тази беше за 2,99, затова си взех и 2 пакета, другия вече го няма. Но ето защо ми стане смешно. Чудих се защо толкова ефтина и в крайна сметка тя е произведена в Бруклин, Ню Йорк. Но пише, че е продукт от Парагвай or Мексико. Но не се знае. Така, продължавам с храната. Това са органик стърготини от кокос, тъй като напоследък се заинтересувах повече от веган десерти. И 90% от тях са направени с кокосови стърготини. В смисъл, без голям избор с кокосови стърготини, и самия кокос и самите стърготини са много вкусни. Аз направо си ям директно от пакета. Но са много вкусни. Примерно има страхотни рецепти за топчета, такива като бомбони, трюфели, всякакви веган и органик неща с кокос. И точно тези кокосови стърготини са много вкусни. Цял живот. От страшно много години моята закуска единствено и само е включвала овесени ядки или трици. Това е страшният автобус, искам да ви го покажа. Дали ме вижда, че го снимам? Страшно крипи е, когато го чуя, особено когато е мрачно. В момента като е слънчево не изглежда толкова страшно, но ужасно. В крайна сметка овесените ядки съдържат много глутен. И тъй като аз съм решила, че ще намаля консумирането на глутен, тъй като в момента тествам тялото си дали всъщност имам непоносимост, преди да съм си направила кръвни тестове. Лично смятам, че нямам никакъв проблем с глутена, но докато си направя тестовете, сега си тествам тялото по различни начини.
Но докато чакам да си направя съответните тестове, трябва да закусвам все пак с нещо. И това, което си взех, е тези милет пуфис. Или така наречени пуканки. То си е направо като пуканки, или по-скоро, вие знаете тези оризовки, които имат вкус на пуканки. Общо това са като натрушени оризовки, пуканки. И хубавото на това е, че нали, dairy free, weight free, gluten free, nut free, с огромни букви, gluten free и е органик. Приятно е за закуска. Аз си го хапвам с ядково мляко и с ядково мляко може да се смесва отново с много неща, с пресен плод и така нататък. И е много вкусно. Така че за момента това е моят заместител на овесените ядки, и е хубаво да си правим разнообразие на организма. Така, местим се към козметиката. Исках да си взема минерални гримове, нали, да се премести вече към по-натурални алтернативи. Една от фирмите, които харесвам, това е Bella Pierre и Bare Minerals. Те са така едни от известните фирми фирми за косметика, гримове с така минерален произход. Така, общо взето взех си тези, тъй като цената им беше доста добра, тъй като обикновено цената им е доста скъпа. А тук имам цели 5 цвята за доста добра цена. Като състав доста добре. Цинк оксид, цинк стериат, витамин Е и магнезий. Проблема е, че това, което прави сенките пресовани, всъщност е тази спойка. Аз естествено се допитах до хора, които разбират минерална козметика. Допитах се до минерална козметика и попитах за... изпратих снимка на състава. Естествено се оказа, че не е нали, най-перфектният вариант, заради спойката, която прави сенките пресовани. Така че всъщност каквито и сенки на каквато фирма да вземете, те винаги няма да са 100% минерални и окей, заради тази спойка, която ги прави пресовани. Anyway, все пак си взех и една минерална сенка от Bare Minerals, тъй като са доста скъпички. Доста скъпички. Но тази, в крайна сметка, беше намалена, защото имаше някакъв плоснат етикет, явно е имало плоснат етикет отпред и просто самата визия на сенката не изглежда добре, така че... Замина се. Всъщност беше намалена, нали, заради това, че нямаше визия. Сенката, която съм си взела е Butterfly цвят, която съм си взела, която смятам да ползвам като основен цвят, матирана сенка. Много ми хареса. Вече изпробвах. Тези сенки още не съм ги изпробвала, между другото. Към тях реших, че ще си взема и червила, от които не останах толкова доволна, колкото от фондите на, за жалост. Те също са 100% органик и натурални. Имат страхотни опаковки, имат страхотна визия. Примерно това всъщност е май това, което ми хареса само. Ето така изглеждат. Имам и в блога пост на английски за тях, ако някой иска, може да прочете. Това, което не ми хареса, да, 100% минерални са и натурални. Очаквах самия пигмент на цвета да е доста по-тъмен от тази на снимката, т.е. това с очакванията с снимката и с реалността малко не се покриват. Но са хубав гланц, хубава основа. Всъщност този много ми хареса, защото ми е като доста добра основа за устни. И го слагам след като го махна. Така ми прави устните да изглеждат с този ефект така по-големи. И като основа за червило е много хубав. Единият цвят е страхотен. Много ми хареса, но на мен не ми стои, тъй като съм много светла и като си го сложа, ставам като мъртвец. Цвета го има в блога ми, има и снимка. Ако някой има интерес, червилото е ваше, само ми пишете. Следващият продукт е от един английски бранд и това е Honey Pie Minerals. Те са си английски, дори мисля, че са си в Лондон, но не съм сигурна.
100% натурални са им нещата, от 100% минерален произход. Нямат, както те всъщност се го казват, free from harsh synthetic chemicals, parabens, additives, 100% natural ingredients, cruelty free, vegan и така нататък. Общо взето всичко си е точно. Имат си доста цветове, имат сампли, които могат да се пробват, но аз реших директно да си взема, тъй като ми беше препоръчано от доста хора. Като състав е мика, титаниум, диоксид, цинк, оксид. И това, което много ми хареса, че те са комбинирани заедно с EcoTools, т.е. те се взаимно се предлагат. Продукт, който си взех, който имах намерение да си взема от доста време, най-сетне си взех. Това е филтърът за вода. Този, който си взех е на Bubble, които са така, може би, една от най-известните марки за филтри. В интерес на истината не се намират много лесно, защото навсякъде има различни. Цените са им доста скъпи. Една такава бутилка варира около 20 паунда. Тази, за мой късмет, успях да открия в TK Maxx за 6 паунда, което беше много добре, защото цената на тази бутилка е доста повече. Общо взето, ако не сте запознати, макар че аз знам за какво става въпрос, но на какъв принцип точно работи, също не съм много запозната, но ще ви кажа, нали, какво пише тук. Така, пише, че първо трябва да се напълни един път, преди да се използва, да се измие седно. Аз директно се я ползвах, както и да е. След това всъщност просто си напълваме водата и филтъра, той си стои там. Като не пише, нали, че трябва да се... Не пише, че трябва да престои или нещо такова. Basically, това, което се случва е ето този филтър, който не знам как се сменя, може би... Това може би се маха и се слага нов на негово място. Като този филтър, всъщност това е карбон, който свършва или не знам, изчезва или просто трябва да се подмени на всеки 3 месеца или на всеки 400 литра вода. Общо взето може да си напълниш 400 бутилки вода с един такъв филтър. Като подмяната на един филтър, след това мисля, че е около 3,99-4 паунда, като може би са комплект вътре 2 филтъра. И с 2 филтъра вие можете да си направите 800 бутилки вода, което е много добре. Тъй като водата в Англия е отвратителна, ужасна, мен ми се, ако всъщност да, няма да коментирам, но просто ми се гади от тази вода. Така че това си го мислех да го направя. Като включително пречиствам и нормална вода, която си купувам в магазина. Но всъщност тази вода сега съм си сипала от чешмата в къщи. И тя се остана в филтъра. Всъщност на камерата не се вижда. Вътре става на едни черни, като черен прахоляк. Но това си е от карбона. Това е нормално. Пише го и на етикета. И всъщност наистина вкусът на водата се променя. Става доста по-вкусна. Прилича ми на водата, която си сипвам в бояна. Напомня ми на нея. И наистина мисля, че е доста полезно. И второ ми е така още една мотивация просто да пия повече вода. И в интерес на истината, откакто го имам, а това са 4 дена, не съм спряла да пия вода. И така, не забравяйте да пиете вода. И май това бяха моите нови придобивки. И имам и още една нова придобивка, която е от Acqua di Parma. Но това всъщност ми е подарък от Acqua di Parma. И това е най-новият парфюм Cedro, за който бях обучавана и накрая на обучението всъщност ни го подариха. Аз лично не харесвам този парфюм. Той е унисекс, подходящ за мъже и жени, като мирис. Това е мирис на този плод Cedro, който е като лимон, зести.
така кисел. Това по-скоро ми харесва като ароматизатор за дрехи или нещо, с което да си парфюмирам чаршафите, примерно. Но не и да го нося. Но в интерес на истината страшно много клиенти поудяват по този парфюм и много им харесва. Не знам, мъже, жени, няма наистина значение, всички го харесват. Така че да, това ми е още една придобивка за чаршафи. Така, и случи ми се още нещо, което мога да кажа като нова придобивка. И реших да го споделя с вас. Така че ще се радвам, ако и вие ми дадете някакъв съвет. Това, което се случи, че аз получих 2 предложения за работа в рамките на 2 дена, което беше много забавно. Едното ми предложение е към Guerlain. Guerlain е френска марка. Тя е от типа на Dior. Мисля, че в България може би я има. Как се замисля, не се сещам, може би в Sephora. Guerlain е доста голяма, известна, луксозна марка, гримове. Те си имат грим, парфюми и козметика. Получих предложение да започна да работя с тях. И в същото време получих предложение от Боби Браун, също като гримьор. И в момента съм в едно такова посредата, в една голяма дупка. И наистина не мога да реша, не мога да избера кое от двете искам. Благодаря ви, че гледахте. Надявам се времето при вас да е хубаво, във времето, когато гледате този клип. Пожелавам ви хубав ден. Не забравяйте да се абонирате. Чао!